Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една моя много любима рецепта от детството. Майка ми приготвяше този сладкиш, който в нейния тефтер фигурираше под името фъдж. Някои хора го знаят може би като негърче, на английски в доста рецепти съм го виждал като фъдж, откъдето може би идва и българският вариант, нали, фъдж. Той е много популярен и в Турция, между другото, и тази рецепта, която аз ще ви покажа, всъщност съм заимствал от една колежка в Instagram, която е туркиня и страшно много ми хареса как изглежда нейният десерт. Реших да разнообразя малко рецептата на майка ми, за да видя как ще се получи. А как се е получил, ще разберете, ако останете до края на видеото. Тук вече съм подготвил необходимите продукти, които са за самият сладкиш. Това са прясно мляко, олио и малко масло, яйца, захар и останалите сухи съставки, брашно, какао и бак пулвер. Сладкишът се приготвя изключително лесно, подобно на стандартен кекс. Просто с миксер трябва да разбием яйцата и захарта, докато побелеят. Слагам ги в купата. Затварям. След 3-4 минутки яйцата вече са побелели добре и към тях мога да прибавя разтопеното олио и масло. По принцип може да използвате само олио или пък само разтопено масло. Аз харесвам да ги смесвам, защото маслото дава много приятен вкус, а олиото пък прави самият кейк доста по-сочен и мекичък. С част от това масло ще намажа и тавичката за печене. Съвсем лекичко, колкото да не ни залепне в последствие при печенето. Сипвам към яйцата. Прибавям и прясното мляко. Остава да пресея и сухите съставки, като за целта при брашното добавям какаото и бак пулвера. Размесвам ги добре, след което върху една хартия за печене ги пресявам, защото по този начин много лесно ще се добавят към течните съставки. И сега на два пъти ще прибавя сухите съставки към течната смес. С това сместа ни е готова и може да я прехвърлим в тавичката. Фурната вече подгрява на 160 градуса. Изсипвам в тавата и разпределям горе-долу равномерно. Хубаво е да използвате правоъгълна тава, но и кръгла също ще ви свърши работа. Консистенцията на сместа трябва да е такава, че да се саморазлее в тавата и сега вкарвам във фурната. Времето за печене ще е ориентировъчно около 30 минутки, но това много зависи от вашата фурна, така че следете го. Ако го боцнете с клечка, тя трябва да излиза чиста. Докато чакаме, искам да ви споделя как може да си спестите пари благодарение на нашите промокодове. Ако ви трябват ножове, дъски за рязане или камъни за заточване, сайтът е chunchabg.com, а промокодът MIRO10. Ако имате нужда от висококачествени подправки, сайтът е spizing.com, а промокодът е същият, MIRO10. В случай, че ви предстои ремонт на кухнята или пък искате да си обновите някои от големите електроуреди, като печки, хладилници, перални, може да се възползвате от цели 12% благодарение на нашия промокод MIRO12 в сайта ElectroSound. Разбира се, всички тези линкове и промокодове може да намерите и долу в описанието под видеото. Мисля, че сладкишът е готов, тъй като вече е започнал и да се отлепя от стените. Получил се е равномерен, а не с бомбе, което по принцип е по-добрият вариант. Печенето му отне е около 35 минутки в моята фурна. Сладкишът вече се охлади достатъчно, за да мога да го нарежа, така че може да направим и сосът, с който ще го залеем. Тук в касеролата имам прясно мляко, към него добавям голямо количество масло, в моето ще е почти цяло пакетче, захарта, както и какао. Слагам ги на котлона и включвам, за да може да се разтопи захарта, маслото и да стане шоколадов сос. По желание, след като го дръпнете от котлона, може да му добавите и 100 грама истински шоколад, за да подсилите вкуса, но и само с какаото пак се получава доста приятно. Ще направя тази тавичка на 12 не много големи квадратчета. За целта я разполовявам по дължина, след което разполовявам и двете половинки. Така си отбелязвам горе-долу на 3 колонки с еднаква ширина. Ето как изглежда
Доста хора си го режат на ромбчета, но така по краищата се получават едни миниатюрни парченца, докато като го направите на квадрат, всички парчета са с еднаква големина. За да може да попие соса хубаво навътре в парченцата, може с вилица леко да ги набучкате. Ето как изглежда готовият сос. Изключително е ароматен от какаото и маслото. Заливам парчетата обилно. И сега това, което трябва да направим е търпеливо да изчакаме сладкиша около 1 час, за да може да поеме целият сос, след което вече ще го дегустираме. Десертът се получава изключително вкусен, приятели. Между другото, съветвам ви да го държите на стайна температура, защото тогава е най-мек и вкусен. Ако ви се наложи да го вкарате в хладилника, преди да го хапвате, може да го загреете леко, дори и на микроволно, или просто да го оставите на стайна температура за 1 час. Надявам се, че рецептата ви е харесала и ще я приготвите вкъщи. Ако е така, не забравяйте да ни споделите в коментарите как се получва при вас. Благодаря ви, че бяхте с нас. Очакваме ви отново следващия път. Чао, чао!